Хора, сме се смотра 16 и днес ще играем Майнкрафт, но само че това е нещо много по-различно. Майнкрафт, но само че ще ви показвам какво става с моя свят. Брандланд, исках да откръстя, ама що на Брандланд, както иде, ще се казва вече Брандланд. Така, това е една къща, направих си я. Отпреди изглежда малко претъпкано, знам. Тук тераска има. Кеф има много санстоуна, не знам що. Тук нещо. Ще хитро нещо. Не. Окей, за сега ще стане така. Тук нещо се опитах да направя, но не стана много годно, както и да е. Тук като влезеш, нали, обувките, якето си слагаш и такива работи. Това е кухнята. Ето, това е кухнята. Да, това е кухнята. Така. Излизаме и сега с вас днеска ще направим колко се може повече работи. Това трябва да е банята. Малко е мъничка, но и това искам да е така. Защото банята няма какво много да слагам и като стане голяма, ще отделя много част от къщата. А пък от тази голяма част може да, например, да направим нещо друго, като игрална стая, което не знам как това ще. Трябваше да е задния разтвор, после ще сложим оградите, така. Стълбите нагоре няма нищо и сега. Махаме това всичко. Хоп, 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 хоп. Хоп, палянка, хоп, палянка, хоп, палянка. Палянка и тук. Така. И сега отиваме тук. Вземем лапис лазули, за да направим пода. Ще вземем от Seal Lantern. Не знам точно как се изговаря. Едно тук, едно, нали, да му свети туалетната човека малко. Трябва да вземем Blue Standard Clay. Така. Слагаме. Да е прикалено, ако направим цялото, нали? Не, даже ще изглежда много яко. Ето и така. Светеща туалетна, нали, баня. Така. Може да заглуша, но съжалявам. Тук. Така. Слагаме лапис лазурито. Така. Само да се наместя. Така. Наместих се. Хоп. Сега. Мисля да направя мивка. Но мисля да е от кварц, да. На 50%. Но ако направя по един начин, искам да видя дали ще... Окей, мисля, че така ще е много перфектно. И правда. Добре, махаме всичко. С кварц стълба трябваше ми, къде си? Ето.
Така го слагаме. Всъщност, сега да направим тоалетната. Но няма да е кой знае какво. Просто обикновена тоалетна с най-якото налягане на света. Така. Слагаме един трапдор. Съм къде е трапдора? Трябваше да измислят нови цветове на трапдорите. Според мен. Окей. Ето го трапдора. И това ще не е туалетна. То хубаво. Сега взимаме това. Какво ще биш? Ай, ангел, какво биш? Аре, какво ще биш, бе? То. Как ще направим банята? Така. Така като сложим. Що толкова гадно са го направили? Вижте къде чак се слага. Аз не искам това да се слага. Тук, нали, трябва да тече уж вода. Къде е водата? Но като спуснем водата, що не минава? Как ти да го сем така? Някаква ултра странната мивка за гиганти. Как да е? Просто ще го направим така. Не знаете ли къде за какво се сетих? По-бързо да го направим, само че не трябва ни калдран. Къде е калдрана? Ето калдрана. Само е тук, пълним вода. Къде е това нещо? Ето го. Ето го. И готово. Това е банята вече превършена. Бързо си я направихме. Тъй. Но, така трябва да направим и така. Само че така. Тъй. Така, вече изглежда яко. Тук ще е стаята с телевизор и диванче. От
Сега да си отсветляваме. Ще дойда, когато ви покажа готова. И така, хора, вече всичко е готово. Остана само едно басейнче да направим ей тук. Така. Ето тук си има, сложих червен килим и тук оранжево и кафяво. И така изглежда. Масичка. Тук е нещо като аквариум, се опитах да направя. И не казвам, че стана. Точно обратното стана. Така. Имах преди да стана. Телевизорче, масичка и диванче. И това е всичко, което направих. Само тук някакви светлини пак ще сложа. И така. Това ми се даде от днешния епизод. Аз за вас бях Еклейко на среща на 18. И ще се видим в другия епизод. Чао!